Моето училище е моят летателен кораб. 4 години пътувам с него по 8 часа на ден. В 16 часа го паркирам ето тук, в столицата на България, София, на улица Пиротска, номер 78, и всяка сутрин го подкарвам оттам. Никога не ме е изоставял, макар и да е доста стар. Конструиран е през 1912 година. Ние непрестанно го модернизираме благодарение на фондация Роналд С. Лаудер, Орт и училищно настоятелство. Така той работи с най-мощното гориво, чието находища са в човешкото сърце и ум, знание и въображение, споени с любов. Енергийната им стойност превръща летящото им училище в истинска перпетум мобиле. На борда на летящото училище обиколих много светове, посетих много планети. Какво ли не видях на тях? Обитателите на тази планета не говорят, а пеят на различни езици. Някои от тези езици разбирам, защото в нашето училище учим иврит и английски, но другите езици ми бяха абсолютно непонятни. Диригентът им обаче ми разреши да идвам да пея с тях и разкадах незнайните думи. Това е най-скокливата планета. Жителите играят български народни танци и не им остава време за приказки. Това е територията на малките конструктори. Виждаме как строят своите по-добри светове. Това е конструкция на жилищен квартал. Сега всички ще покажат какво са направили. Това съм построил много. Аз съм направила част от детската площадка. Аз съм направил на бустъргач. И съм направил една къща, която има балкон отгоре. На това място да се живее означава да се снима. Да видим как жителите на планета Фотография виждат света през апаратите си. Е планетата на празниците и конкурсите, на наградите и карнавалите. Здравейте и от нас! Алекс, Маги, Ели, Естела и Митко. Ние сме петокласници и сме 11 годишни. Две поредни години всеки от нас е награждаван от конкурса Голямото четене и Голямото рисуване. Вдъхновиха ни различни герои, създадени от български и чуждестранни автори. Павловата българска манулка Тошко. Уничавото сигурно момиче Пипи. Перлино белият дракон на щастието в ухо. Немският барон Мюнхаузен. А се представих със своя собствена приказка. Сред нас са и двама художници, нарисували картините Дядо Коледа в шината и Снежна Ханука. А това, признавам си, е любимото ми място. Събират се само момичета и танцуват с уреди на силна музика. Като усетят, че момчетата тайно ги наблюдаваме, се разпищяват,
но мама казва, че всъщност им е приятно да имат публика. А това, драги приятели, е най-шумната планета от нашето пътуване с летящото училище. Тук също не се говори много, защото и да искаш да говориш, трудно ще те чуят. Толкова е шумно! Наближава 16 часа. Идва време да приземявам ракетата. Надявам се, че и вие като мен сте разбрали колко интересен е светът, видян през погледа на доброто образование. С благодарност към нашите учители, най-добрите гидове в Вселената, се разделям с вас, за да се срещаме отново и отново във всяко проявление на изкуството, спорта и приятелството без граници.